завръща след рекламите. Сега, в студиото гост е Антон Иванов. Здравейте. Добър ден. Ядрен експерт. По-скоро експерт по ядрена енергетика. Темата е следната. АЕЦ Козлодуй внася в петък заявление за лиценз на горивото на Уестингхаус. Най-накрая стигнахме до момента, в който руското ядрено гориво най-вероятно ще бъде сменено с алтернативно такова. Какво означава обаче внасяне на искане за лиценз до момента на получаване на горивото? Сигурна ли е работата или не? Вече са създадени всичките условия да се направи преглед на апликацията на АЕЦ Козлодуй за смяна на горивото, т.е. използване на нов тип гориво, т.е. вече имаме пълен набор от документи, вече е финансирана агенцията за ядрено регулиране, така че да може да привлече външна експертиза, която е необходима за този преглед. Т.е. вече може да сме сигурни, че прегледът ще бъде проведен съгласно нормативните изисквания. И в крайна сметка най-вероятно ще имаме положителен резултат, защото това гориво вече работи в редица други блокове от същия тип. Така че АЕЦ Козлодуй ще може да има избор за това какво гориво да използва. Тоест, ситуацията е следната. В момента АЕЦ Козлодуй, след като преминат тези процедури, ще може да реши дали да закупи горивото на Уестингхаус и да го използва в своя пети. В случая, тъй като е много специфична областта, в случая има ангажимент за поставяне на една зарядка. Т.е. следващата зарядка от 2024 година ще бъде с гориво на Уестингхаус, което вече ще позволи да се цялостно да се види процеса да бъде преминат. Но в бъдеще АЕЦ Козлодуй ще има възможност да провежда конкурси за избор на гориво в зависимост от нуждите на централата. Каква е ситуацията вътре в самата централа, до кога ще стигне в момента руското гориво? Доколкото знам, в договора ни с ТВЕЛ има анекс, който може да осигури две допълнителни зарядки. Ако лицензирането на горивото на Уестингхаус се провали, има ли такова нещо? Има ли опасност въобще да остане без гориво пети блок? Считам, че вече са създадени всички предпоставки да не изпаднем в тази ситуация, да се провали доставката на горивото на Уестингхаус. Дава договора с Росатом, има опционално, но то вече зависимост, може да това, тази опция да се приложи в зависимост от желанието на руската страна. Т.е. тя може да откаже. Не зависи само от нас. Разбира се, имаше специално декларация от страна на Росатом, че те спазват твърдо договорените си от поетите договорки. Той имаше такова и на Газпром. Точно така. В крайна сметка в декларацията се казва, че в зависимост от техните възможности, те ще удовлетворят всички заявки на българската страна. Т.е. очевидно там нещата не може да кажем, че са 100% гарантирани, но ние сме се насочили към това да преминем лицензионният процес с гориво на Уестингхаус и да зарадиме успешно следващата година. Безопасно ли е горивото на Уестингхаус за руските блокове ВВЕР? Вече работи такова гориво, вече работи на руски блокове ВВЕР, така че може да се... Тоест, вече на произведени руски блокове, които са в експлоатация, работят гориво на Уестингхаус. Такъв тип блокове ВВР-1000 работят с гориво на Уестингхаус, така че може да твърдим, че това гориво е показало успешно своите възможности. Тук говорим само за пети блок на АЕЦ Козлодуй. Шести блок би трябвало се зарежда от френската компания Framatome. Защо беше нужно това диверсифициране? Диверсифициране или е по-скоро политически знак? Не, това се случи под технологични причини. Горивото в пети блок е различно от горивото в шести блок. То е модифицирано на шести блок. Горивото е модифицирано гориво. Пак е на руската компания ТВЕЛ, но е модифицирано. И то лицензионният процес на горивото на Уестингхаус беше насочен към предишното гориво, което е сега в момента на пети блок. Тоест, то е неприложим към горивото, което е в момента на шести блок. Затова пък онова, което предоставят като горивни, като възможности за гориво френската компания Framatome, е напълно съвместимо с онова, което на шестия блок, т.е. случайно се получи, че технологично ние може да направим една пълна диверсификация, т.е. да имаме гориво на Уестингхаус на единия блок, гориво на Framatome на другия блок и наистина след 10 години да се прави за следващите кампании вече
лицензионни, да се прави избор на най-доброто, показало най-добрите качества гориво. Господин Иванов, знаете ли, аз съм на 32 години и както съм жив, чувам две неща, че се изграждат в България. Едното е магистрал Хемус, другото е АЕЦ Белене. Все по края АЕЦ Белене на последния месец имаме новини. Изглежда, че България се опита да продаде руската техника на Украина. Смятате ли, че това е на първо място разумно и че е възможно? Знаете, че се чуха вече гласове, особено на парламентарно представени партии, че това е национално предателство. Национално предателство, това е по-скоро политическа квалификация. Не би го определил по този начин. Това е едно разумно действие при положение, че над 12 години този проект не успя да превъзмогне спирането, поредното спиране. Значи, той беше обявен спрям 2012 година с решение на Народното събрание. След това се направиха опити да се възобнови, но не бяха постигнато нито едно стъпка. Дори имаше решение на Народното събрание по време на последното правителство на ГЕРБ, което задължи тогашния министър на енергетиката Теменужка Петкова да предприеме действия за реализирането на централата. Сега предложението за продажба на Украина идва също от ГЕРБ. Политически нонсенс, който няма да коментираме, но възможно ли е да се случи тази сделка по принцип? Да, по принцип е възможно да се случи тази сделка. По принцип, значи, ние вече имахме едно оборудване, доставено от чешката компания Шкода 90-те години. То беше закупено от руската страна, частично. Беше закупено от руската страна и използвано за тяхна атомна централа. Сега става дума за използване в Украина. Сега трябва да се каже, че Украина, за разлика от България, съхрани своята инженерна инфраструктура, ядрен капацитет, ядрени познания. Те запазиха своите голяма проектантска организация, която се занимава с ядрени проекти, и те имат инженерният капацитет да анализират това оборудване и да го използват по най-добрия за тях начин. Каза се, че имат два блока, които са в етап на изграждане, т.е. има предпоставки това да бъде едно успешно развитие за използване на това оборудване, което България така или иначе до сега не успя да използва и не е добре да го държи дълго време на площадката. Стои ли обаче въпросът за развитието на ядрената енергетика в България? Ако приемем, че няма да строим цяла нова централа, каквато беше проектът в Белене, има ли вариант за развитие на централата в Козлодуй? Тоест, в условията на зелената сделка, в условията на минимизиране на базови мощности, каквито са въгличните централи, например, трябва ли България да продължава да инвестира в ядрена енергетика? Мисля, че това е една от опциите, които имат най-добра възможност за развитие в България. Първо, заради натрупаният опит в България в тази област. Второ, заради започнатите вече процедури за седми блок на АЕЦ Козлодуй. Т.е. там трябва да се хвърлят усилията. Започнатите вече действия по лицензиране на площадката да се развият в одобрение на технически проект и да се върви нататъка с седми блок на АЕЦ Козлодуй. В бъдеще може да се премине и към развитие на 8-ми блок на АЕЦ Козлодуй, но стъпка по стъпка, без да се хвърлят прекалено много усилия и финансови средства за изведнъж изграждане на една централа, за която пазарът в крайна сметка не е толкова гарантиран. Тук говорим за изграждане на два конвенционални блока или за така наречените малки модулни реактори, като допълнение към централа? Говориме за такъв тип блокове, които работят с такава мощност, които работят и в момента. В момента имаме два блока ВВР-1000. Говориме за водоводни реактори, пак с мощност 1000 мегаватт. За малките модулни реактори, които все още са на етап на развитие на пилотни проекти, българската страна проучва възможностите, какви са технологиите. Евентуално може да се говори и за такъв тип блокове, но това е нещо, което може да се разсъждава след 5-6 години. Добре, минаваме към актуалното. Цената на електроенергията в България и в Европа избухна през последните две години и имаме обективни предпоставки за това нещо. Само че в България много често се говори и за манипулации на електроенергийния пазар. Очевидно проблемът е общо европейски, защото вчера или онзи ден Европейският съюз обяви, че ще се опита да създаде, как да кажем, агенция, която да регулира много по-ефективно пазара и да налага вече глоби. Как ви се струва тази идея?
т.е. на общо европейско ниво? Наистина, 2021 година, когато цените скочиха много рязко, след това се задържаха по обективни причини през цялата 2022 година, но 2022 беше критична от гледна точка на ръст на цените. Тогава редица страни в Европейския съюз заявиха желание Европейската комисия да направи много по-сериозен преглед на пазара на електрическа енергия, да направи промени в този пазар, така че да не се допуска такива ценови скокове. Европейската комисия възложи този преглед на агенцията на европейските енергийни регулатори, АСЕР. Тази агенция, съществуваща агенция, направи прегледа и установи, че е имало някои отклонения, пазарни отклонения, но общо взето пазарният модел трябва да се запази. И сега това действие, което е на Европейската комисия, е да възложи повече функции на именно на тази агенция АСЕР, която да може да не само да координира действията на националните агенции, както е в момента, но да извършва и собствени разследвания, така че да се уловят, така да се каже, трансграничните въпроси на търговия. Защото всеки национален регулатор е ограничен в своите действия до националните граници. И много трудно успява да установи нарушения, които прескачат границите. Тъй като пазарът е отворен. Тъй като пазарът е отворен, но националните регулатори имат ограничени функции в други юрисдикции. А тази агенция ще има едни функции, която обхваща всички юрисдикции в Европейския съюз, включително и на страни, които доставят в Европейския съюз. Тоест много се разширява. Разбрах. Техните функции. Добре, много ви благодаря. Антон Иванов, ядрен експерт, ни беше на гости. Говорихме си за АЕЦ Белене, за АЕЦ Козлодуй. Сега на обързи